Графити преобразяват подлеза, свързващ метрото с централната автогара в София. Инициативата е част от международен фестивал, на който столицата е домакин за първи път. Предизвикателството се включват 8 художници. 12 000 лева струва превръщането на 300 квадратни метра от подлеза в едно по-приветливо място и това се случва с финансовата подкрепа на програма Европа на Столична община. Посланието и темата като цяло на фестивала е толерантността между хората и толерантността в общуването. И това се показва чрез 8-те различни художника, които всеки има своя стил и е различен, но са заедно на една стена и съчетават своите рисунки по определен начин, въпреки че са много различни като стил. Подлезите са хубава инфраструктура, просто трябва да бъдат поддържани и това е начин да привлечем вниманието към тях. И да направим преминаването на хората, които пътуват по-добро. Творческият проект ще бъде завършен на 13 август и представен в онлайн тур, в който някои от самите художници ще разкажат повече за произведенията си.